Здравейте, днес ще ви покажа един поздрав към един мой приятел от Майнкрафт. Той се запознахме наскоро. Помогна ми наистина в един сървър, това е нещо като благодарство, или така да кажа. С това ще му благодаря. Сега това ще бъде за него. Това беше за него. За моят приятел, асасинатора. Това беше от мен с поздравът ми към асасинатора Никола. И това беше от мен. Чао!